Мои стихове. Дъжд, порой и наводнение. Няма никакво съмнение. Природата сега плаче. За нашата България плаче. Но народът днес не хае. Тъй не иска и да знае, че го чакат дни злочести и за чуждите почести. Зомбиран ли е, що ли? Страхлив ли е от коли? Безразличие го моли. Господи, доколе? Ръце протягам към небето и моля се за мир. Където текло е, пак ще тече. Това е истината, човече.